Здравейте, аз съм Антония Григорова. Ако вие сте си купили нови ски и искате да ги подготвите за каране, днес ще ви покажа как можете да го направите. В случая това е моят нов комплект на Black Diamond, който е за ски алпинизъм, но това, което ще покажем, важи и за всякакъв друг вид ски, като е един от възможно най-лесните начини, по който може да ги подготвите. Приемаме, че заводските ъгли и структура ви устройват и няма да ги променяте, то тогава трябва да се погрижим единствено за основата, която идва с заводска транспортна вакса и тя не е подходяща за каране. Днес ще използвам продукти на Sfix от Basecamp, като съм си приготвила Glide Wax Cleaner, хартия на Sfix, цикла и точило за нея, няколко четки, Fibertex, това са ваксите, гумичка за кантовете и ютия. Хубаво е преди да започнем обработката на ските, да ги приберем на стайна температура, за да не са студени. Монтираме ги на стойката. И първото нещо, което трябва да проверим е кантовете с тази гумичка на 10-15 см от краищата, да ги затъпиме при нужда, но в случая Black Diamond са се погрижили за това и ние няма какво да правим по кантовете. При следващата стъпка минаваме ската с метална четка, като за случай имам две. Едната използвам преди чистителя, а другата след него. Затова съм си отбелязала добре, за да не объркам четките. Минаваме ската 5-10 пъти по посока на движението. Ето така, като оказваме лек натиск, но не прекалено силно. Самата четка си има косъм, посока на косъма, така че няма как да го объркаме. Може да използвате и роточетки, с тях вашето усилие е по-малко, но трябва да използвате малко по-мека четка. Когато сме готови с първата метална четка, полагаме Glide Wax Cleaner, ето по този начин. И веднага след това минаваме с четката, която сме маркирали, металната четка, която сме маркирали като мръсна. И веднага след като сме готови с металната четка, забърсваме с хартия. И оставяме 10-15 минути да изсъхне ската. Ската е вече суха и минавам още веднъж с чистата метална четка. След това е ред на Fibertex-а. Това е по-грубия, този малко по-фин. Първо минавам с по-грубия. И го правиме, за да подготвим ската да поеме по-добре ваксата. Минаваме 5-10 пъти с всеки един. Финално, преди да положим ваксата, забърсваме с хартия, за да отстраним всичките боклуци, които до сега паднаха. Следващия етап е слагането на ваксата и е хубаво помещението да е добре проветрено и да използваме защитна маска, тъй като това е много вредно за нашето здраве да го дишаме. Трябва ни ютия. Тя има с градуси за настройване. А на всяка една вакса има градуси специално за нея на колко трябва да бъде ютията. В случая ще поставим студена вакса за основа. Може да положим по два начина. С разтапяне. А това е другия начин, когато не отделяме блокчето от ютията и тя сама се разтича по ската. Избрала съм вакса BP77, която е много подходяща за първоначално нанасяне на ската. И след
след като вече сме я разтопили по самата ска, минаваме с ютията, без да задържаме на едно място, но всъщност в същото време след нас да виждаме, че ваксата се разтапя. И така пак може да повториме 5-10 пъти самото разтапяне на ваксата. Докато ската е още топла, я изцикляме по този начин. И след като напълно отстраниме всичката вакса, минаваме отново с чиста метална четка. Следващия слой, който поставяме, е BP88, като преди да започнем с тази вакса, трябва да почистим ютията от предната. Поставяме по същия начин и я разнасяме с ютията няколко пъти. След като разнесеме хубаво тази вакса, може да изциклиме и да караме ските, а също така може да престоят няколко дни на стайна температура, ако няма да ги караме веднага, или за по-топло на няколко часа преди самото изцикляне. При финалната подготовка на ските минаваме с метална четка за последен път. И за финал с синя найлонова четка. Финалната четка може много добре да се получи, ако имате рото, но не забравяйте, че трябва да имате защитни очила и маска. Сега вече ските са готови за каране. При следващата обработка не е нужно да полагате толкова много вакси, толкова много слоеве вакса. Грижете се за екипировката си и последвайте Xcode Basecamp в социалните мрежи и YouTube.